Здравейте, приятели! Ето, аз съм тук в моят зелен рай. Днес ще ви покажа микса майката земя и каменното брашно, как се използват. Ето ги. Ето, това е консистенцията на микса. В него има оборска тор, каменно брашно и въглен. Това е вече чистото каменно брашно. Това е много финно смляно. Ето тази лихичка тук до мен съм започнала да я подготвям за мулчиране. Пипера вече се е прихвана и сега ще му сложа микса майката земя и каменното брашно. Ето така вземам от микса майката земя, горе-долу ето толкова, даже може би това да е малко, ако взема повече както сега. Ще го разделя на две растения. Слагам ето така до коренчето, по малко. Ето това е достатъчно. До всяко коренче, по малко. Ето виждате по колко. Това е достатъчно за около месец. Ще стигне да даде хранителни вещества на растението, така че да може спокойно да си цъфти и плододава. Правейки го това всеки месец, му осигурявате хранителни вещества до късна есен да има сили да цъфти и да плододава. След това вече с каменното брашно наръсваме ето така по този начин. Пак казвам, тази леха я подготвяме за мулчиране, така че ще им дадем всичко, каквото можем. Ето тук. Още някой ми помага. Това ни е на нас любимото. След това какво правя аз? Аз лично дъждувам. Или поливам. Дъждувам ето така по този начин. Голяма част от каменното брашно се разтваря, друга част остава по листата, но е важно да наполея земята. И като наполея земята да стане кал, тогава слагам сламата. Така съм сигурна, че ще се запази влагата. Капковия маркуч, поливането капково, ще продължи да запазва влагата. Така средата за моите работници, компостните бактерии и микоризата, тези, които дават хранителните вещества на растението, ще са в много добра среда. Каменното брашно ще им осигури един хубав баланс. Киселините дъждове няма да им повлияят, няма да развалят от тяхната среда, няма да нарушат pH-то, няма да подкиселят почвата, няма да ги изпратят долу на дълбокото, защото все пак има и мулч. Имайте го това на предвид. Мулч е природен принцип. Аз следвам единствено и само природните принципи в моята градина. Ето как изглеждат доматите. Поръсили сме ги с брашно преди 2 седмици. Малко съм била прекалила, но въпреки всичко изглеждат добре. Ето ги, горните листа с зелените вече са пораснали. Виждате как са. Да не бива да ви тревожа, ето и тук. Не е имало дъждове. Нали, толкова, че да отмият каменното брашно си стои, но листата не са изгорели. Това е много важно, защото много хора имаше една такава информация спекулативна. Каменното брашно изгарало листата. Да, само че не и нашето. Има там и каменни брашна, дето действително могат да ви изгорят листата. Внимавайте. Аз мога да гарантирам само за това, което ние ползваме. Ние затова направихме продукта майката земя, защото е хубаво, нали, да ползват истински продукти от градинари, които действително гледат, ама не 2 растения на кръст на терасата, ами декари с растения, макар, нали, да не са някакви супер много култури, но да са разнообразни. Така ние имаме опит от много култури, върху кое може да се слага каменното брашно, на кое му е добре, на кое не му е добре, как се развиват. Ние имаме този поглед вече
Аз лично 18 години си храня семейството с моята градина. Така че и с разнообразни зеленчуци, а не само с шопска салата, домати и краставици и сирене. Няма такова нещо. При мен имам голямо разнообразие от зеленчуци. Това са тиквите и тях сме ги нарасили с каменно брашно. Включително и дърветата си раса с каменно брашно. Малко ми е по-трудничко. Тези вече са ръсени с каменно брашно. Тези са стари дървета, имат и малко такива гъбички по тях. Лишей имат. Но ще видим какво ще стане. Аз, ето виждате какви плодове имат. Даже ето там клоните вече доста са увиснали. Ще ги прореждам, след като ги оберем. Просто тази година нямаше толкова много време. Но и това ще стане. Ето ги ябълките. Отдолу под ябълките имат тикви с царевица. Това е моето решение. Тук тези лихи, които са по-слънчеви, ето от тази страна, са пипер с царевица. Този пипер вече беше на няколко клипчета. Вие му следите развитието. Вчера е наръсен с каменно брашно, като имаше обещание за дъжд, но дъжд нямаше. Тук сме пуснали пъпеши, знаете, в природата има дървета, овивни, храсти, ниска трева, пълзящи. Ето това е от пълзящите. Има комбинация на различни нива. Ето тук имаме и някой, който ще яде лисните въшки. Те вече ги няма, между другото, тези дръвчета. Също съм ги ръсила с каменно брашно и вече нямат въшки. Да. Прасковите по същия начин ги ръсих с каменно брашно. Ами това е, приятели, от мен. Виждате, вече имам рогачка, керешка. Дари, ние тук вече сме ги нарасили миличка. Ето виждате това, което си е стар сорт. Ето. Само да ви покажа. Ето това е вече чушка. Рогачка, керешка. Ето ги. Имам вече чушки. И миналата година бяха доста ранни. Ето тук имам също. Доста са, виждате ги. Ето ги, има и някои супер дълги. Естествено, че ще изчакаме първо да зачервят. Няма да бързаме да берем. И така. Ето виждате. Старите сортове какво правят? Плододават и то доста рано. Не са толкова капризни, както виждате от долу до горе листата са зелени. Единственото нещо, което ще направя скоро, е да ги напръскам с магнезии. След като отмине каменното брашно, може би след седмица, ще направя разтвор с магнезии, ще ви направя и клипче отново. Чушките ги пръскам с магнезии и каменно брашно. И нямам никакви жълти листа. Ами това е от мен, дано и днес да съм била полезна. Хубав слънчев ден от мен.